А сега се отправяме към Южния парк, където ще си поговорим с Симеон Колев, общински съветник в столичния общински съвет от ГЕРБ, свързано с това, че днес отпадна забраната за разходки в парковете в София и в страната, но това ще се случва по определени правила и маршрути. Господин Колев, споделете кои са основните правила и маршрути, защото въпреки че и в емисиите новини така обилно се разглеждаше тази тема. Видяхме днес граждани, които казваха на полицаите, че не са запознати с точните правила и в крайна сметка са в едва ли не някакъв информационен вакуум. Здравейте! Съвсем нормално. Ние все пак сме поставени в позиция, в която никога не сме били поставени. Иначе самите правила са много интуитивни, просто парковете, които са отворени, това са 10 парка на територията на Столична община. Това са в общи линии най-използваемите паркове, които и досега събираха най-много хора. Просто има маршрути, които когато отидеш на съответните входове, виждаш откъде можеш да влезеш. Важното е да се спазва еднопосочно движение, за да не се разминават хората и да може да бъде по-лесно контролиран трафика. Виждаме, че семейства с децата си могат да стоят в тези паркове до 2 часа. Как ще се следи точното времетраене или в крайна сметка това е по-скоро да насочи хората да не седят цял ден в парковете? Да, седят или стоят е силно казано. Идеята е да могат да излязат малките деца със своите родители и да могат да глътнат малко въздух, децата да потичат и по възможност да си се приберат в рамките на около 2 часа. Трябва да кажем, че е забранено стоенето по пейките, заседяването, пикниците. Това да се видим на побиричка 7-8 души не е оферта. Просто трябва хората да се съобразяват с това, че в момента това разхлабване е свързано с една възможност, която се дава да можем да излезем и да подишваме малко чист въздух, защото наистина между 4 стени не се живее. Ще могат да се разхождат деца до максимална видима възраст от 12 години. И тук възниква въпроса как точно се дефинира видима възраст от 12 години. Вижте, съвсем ясно е, че това са мерки, които до голяма степен разчитат и на самосъзнанието. Няма как да контролираме всеки един етап от живота на който иде от нас. Става въпрос за това, дали именно едно дете, ако е на 13 години и е в парка, дали ще следват глоби от тази гледна точка? Ами, не вярвам някой полицай или служител на реда да се заеде толкова, още повече, че края на краищата не съм сигурен, че всеки си носи кръщеното свидетелство със себе си. Е, лична карта ние си носи. Ние в момента сме дали една възможност, от която наистина трябва. Така е. Но в края на краищата разчитаме на това хората да бъдат дисциплинирани както до сега, защото ние се справяме фантастично. Това е истината. Ние се справяме много добре и на парка, който е най-близо до мен логистично тук, Южния парк. Виждам ги хората, спазват каквото трябва, въртат се в кръговете, които са ни дадени, както и да звучи. И важното е да се отбележи, че децата с семейства могат да посещават парковете от сутринта от 9:30 до 18:30, защото преди това време и след това време е предвидено за домашните любимци, заедно със своите стопани, естествено, да, за препоръчване. Или за тези, които практикуват спорт, нещо, велосипедисти, които тичат и така. Да. И на финала остават забранени за посещение градинките и междублоковите пространства. Обсъждат ли се идеи, свързани с възможност да се посещават и тези пространства, пак при определени правила и мерки? Разбира се, но всичко зависи от щаба и от това какво ще ни предложи нашия имунитет и въобще докъде ще стигне неравната ни борба с COVID-19. Опитах се в една дума да кажа две. Така че живот и здраве, всички мерки, под които цялата карантина, под която сме поставени, тя постепенно ще пада. Но всичко това ще става постепенно.
Дано по-бързо да се случи. Благодаря за включването. Симеон Колев, общински съветник от Столичен общински съвет. Да видим какво остава до края на предаването.